Левски разгроми Локомотив София с 5 на 0 в дербито на 19 кръг в първенството на родените през 1999 година. Срещата се проведе при перфектни условия на един от помощните терени на стадион Георги Аспарухов, а сините доминираха през по-голямата част от матча и могат да съжаляват, че не постигнаха по-убедителна победа, след като още на полувремето водеха с 4 на 0. След множество пропуски през първите минути левскарите откриха резултата чрез Атанас Василев, който бе останен сам около точката за изпълнение на дуспа и нямаше как да пропусне. Малко след това защитник на Локомотив фаулира грубо навлизащия в наказателното поле Бисер Милушев и главният арбитър не се поколеба да отсъди дуспа. Зад топката застана Атанас Василев, който прати вратаря в обратния ъгъл и вкара за 2 на 0. След това дойде ред и на Атанас Веселинов да се разпише в срещата. Първо той опита удар извън наказателното поле, но топката срещна крака на неговия съотборник Димитър Борисов. Кожното кълбо обаче отново попадна в Веселинов, който с точен удар по тревата направи резултата 3 на 0. След това сините получиха право да изпълнят втора дуспа в срещата след нарушение срещу Борисов на самата гол линия. Зад топката застана Антон Тунгаров, който с точен и силен удар до лявата града направи резултата 4 на 0. До края на първото полувреме ново попадение не падна, а след подновяването на играта двата тима излезнаха с почти изцяло променен състав. Това накъса темпото на игра, а и гостите от Надежда не вярваха, че могат да постигнат нещо в този матч. Все пак малцината зрители видяха още едно попадение през втората част. Александър Иванов успя да изведе с прецизно подаване свой съотборник отляво. Той преодоля излезе напред Ламбов, подаде на непокрития Димитър Атанасов, който от 3 метра нямаше какво да направи, освен да оформи крайното 5 на 0. Така Левски събра 39 точки във временното класиране. Третия и четвъртия, ЦСКА и Септември имат по 42 точки. Втория Славия е с 46, а водачът Дитспорт с 52. Втора дуспа за Левски в тази среща. След като сините футболисти можеха да вкарат гол, Тунгаров ще се разсее от това забавяне. Ето го сигнала. Засила се Тунгаров. Удар. Безапелационно изпълнение. Левски вече води с 4 на 0. През първото полувреме. Центриране сега и засада. Иначе топката срещна на прешната града на Ламбов. Той намира свой съотборник сега. Александър Иванов. Добро подаване напред на Александър Иванов. Хубаво подаване. Да видим сега ще има ли гол. Вратарят не е на мястото си. Гол. 5 на 0 за Левски. 5 на 0. Добра комбинация. Тук трябва да отчетем и грешката на вратарят на Локомотив, който излезе напред неразчетено. Тръгна да пресича там топката. След това се оказа, че няма как да го направи. А за Димитър Атанасов, който се оказа някъде около границата на малкото вратарско поле, не беше проблем да прати топката в мрежата. И така Левски вече води с 5 на 0, въпреки множеството промени и в двата отбора. Топката. Ето го и последният съдийски сигнал. Левски разгроми Локомотив София при родените през 1999 година с 5 на 0. От мен Александър Трифонов и операторът Иван Кънчев ви пожелаваме приятен ден!